Ето я и карта огледало. Вчера ви обещах, че днес ще разгледаме какво казва тази карта. Всичко в него ме дразни. Истина. Той отразява част от теб самата, която ти не искаш да видиш. Покана. Кое в него е твоя неизлекувана част. Сега ще вземем дневника и ще отворим на карта огледало, за да разберем какво ни казва дневника. Жената цялост. Всеки мъж е огледало. Понякога показва нашата светлина. Понякога раните ни, но винаги наистина е урок. Жената цялост. Тя не се вкопчва в неговите грешки. Тя пита себе си. Какво ми показва това? И тук алхимичният въпрос, който трябва да си зададем и да бъдем изключително честни към себе си е: какво ме дразни в него и в кои ситуации правя същото с себе си? Защото хората по принцип са наши огледала. Ако едно нещо много ни дразни в някой човек, то това автоматично означава, че може би ние носим същото това нещо, но то е наше огледало. Когато е несъзнавано и когато е нещо, което не харесваме, то се крие дълбоко в нас. И ако човека отсреща по някакъв начин не ни го покаже, за това се казва, че това е урок, ние може никога да не го видим, може никога да не излезе на бял свят, няма как да го осъзнаем, няма как да го отработим, така че да спре да ни дразни и да спре да влияе на нашия живот, защото такива неща влияят и то обикновено все в негативен аспект. Аз имах подобна случка с моя съпруг и се оказа, че нещото, което изключително много ме дразни, аз го бях заровила надълбоко, носи го същото и той по този начин, като мое огледало, ми показа, че аз наистина го имам, за това се и дразня. Разбрах какво е, записах си осъзнаванията и тогава това нещо просто изчезна и спря да ме тормози, защото приех, че аз имам и тъмна страна, която е съвсем нормално всеки от нас да притежава, но когато я отричаме, вместо да я приемем и да я отработим, тя тогава действа задължително в негативен аспект и наистина се отразява по негативен начин в нашия живот. Ритуал за писане. В него виждам и изборявам всичките тези неща, които ме дразнят и в себе си откривам подобни неща. Трябва да се загледаме дълбоко в себе си и тогава да бъдем честни и да излеем всичко това на този лист, за да можем да го осъзнаем. След това е много важно да му благодарим, защото изброяваме това, което сме успяли да осъзнаем. Тяло и отражение. Гледай се в огледалото 2 минути. Кажи си: аз съм и светлина, и тъмнина, и урок. И си позволявам да се видя в огледалото, да се позная и да се приема такава, каквато съм. Напишете ми дали ви се е случвало нещо подобно, дали сте имали такива осъзнавания. Ще ми бъде много интересно да поговорим за това.